Дарил, какво правиш, мамо? Кой полива цветята? Кой полива цветята, писе? Я да види, мама, какво прави бебето. Ти миш плочките и полива с цветята. Да. Чай, че ще му пръска, ако се обърне, бе. Ще развали камерата. Браво на момчетото. Браво, мамо, браво, да. Я да види, мама, кой полива там. Кой полива там цветята? Браво! Браво на момчета! Той се измори, май. Старание. Ама я да дойдем и тук да полем. Тези вече ги поляхме. Браво, мамче, браво, мам. Как ми разкалва, да. Ще ги снимам и доматите, чакай. Колко, мамо? Кой полива там? Да. Браво на момчето! Я го доведи с пръстче тук и те да полее. Дарил? Браво, мамо, браво! Браво на бебитето! Ма то голямо момче, то голям мъж, бе! Дарил, чо? Ей! Ей, пишля! Дарил! Кого, мамо? Кой полива там? Браво, мамче, браво! Хайде! Айде, дай ръчичка. Дай! Няма да го взема. Айде, айде да отидем и там. Айде. Опа! Опа! Айде, мамче. Ма ти си много старателен, мамо. Да? О, че хубавото и беби, бе. Айде, те са и тук да полеем, мамо. Те ги наводнихме. Дай другите. Бабо, ела да ни помогнеш. Айде, мамо. Айде. Айде. Айде, виж, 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 виж. Чакай, айде. Ей там, мамо, виж. Ей там. Айде, ей там. Айде. Държи, държи. Айде, идете нататък. Дай му пръст. Да, айде, мамо. Той се измори, то тежи. Олеле! Я се окъпи, баба се окъпи. Помогли му, то се измори дете. Спрете го, е там е тъско. Чакай, баба. Добре, не, ти пък не сеш никой да ти помага, пък се сърдиш. Чай, че ще намокрим камерата, ще направим бела. Браво, мамо, браво, браво, браво. Браво. То ти жили, мамче? Ти жили, писе? Какво, мамо, ще мием листата или сега ще мием? Я дигни листото. Какво стана? Фани се за масата. Ай, добре, чака, мамо. Чака, той.